Плакат на война в София. Постери с надпис хаштаг психодесни заляха града тази сутрин. Изобразени са лицата на правосъдния министър Христо Иванов, на здравния Петър Москов, както и на други представители на реформаторския блок и протестна мрежа. Снимките са придружени с лозунг «Няма да стане, няма да се продадем. Няма да станем филиал на Америка за България». Акцията на неизвестен автор се случва само ден преди насрочения за утре протест с искане за оставка на главния прокурор Сотир Цацаров и в защита на съдебната реформа. В социалните мрежи участие в събитието до сега са заявили над 3000 души.